Елеонора, вие сте един млад човек, за когото спокойно можем да кажем, че вече е успешен. Възпитаник на професионалната гимназия по туризъм, продължавате да се занимавате с това, което очевидно ви влече, готварството. Кажете по-малко повече за това, как започнахте да се занимавате с готварство, защо? По принцип, това е нещо, което винаги съм го имала в себе си и съм го носила и съм го искала, нали, да го направя. След което, след основното ми образование, нали, когато трябваше да продължа за гимназия, за средното си образование, ни запознаха с дуалното обучение, което тогава беше излязло и в туризма, нали, имаше такава паралелка, която даваше възможност за обучение чрез работа и мислех, че беше ми се предоставила такава възможност и мисля, че беше най-правилното решение, което можех да взема и се записах в туризма като готвач в паралелката за дуално обучение. Там започна всичко. Имахме възможност да отиваме да посещаваме, нали, хотели и ресторанти в реална работна среда, да се запознаем по-отблизко съответно с работата в кухните, с съоръжения, с разни техники. Тази възможност ми беше предоставена. Така започна всичко. Тоест, вие имахте възможност да влезете в кухнята и да видите какво е там, за да решите, че това е вашето бъдеще. Да, защото нещата, както са по учебник, не изглеждат така, както са всъщност в реална работна среда и е много важно, нали, да го пипнеш, да го усетиш, да видиш, да разбереш дали наистина това нещо е твое като цяло. Освен възможността за пряка работа, имахте и шанса да участвате в национални състезания многократно и да победите в тях. Какво ви даде това? Участвала съм в няколко състезания, като през 2018 година, мисля, че бях третия най-добър млад готвач на България. Това беше първото състезание, на което се явих, с предположение, че нямах абсолютно никакви знания, даже не съм пипала нож до него момент. Стана много спонтанно, бях много щастлива, наистина бях много развълнувана. Тогава ме обучаваха главни готвачи от партньорите на училището ни от Албена, които наистина много отделяха от времето си за мене и наистина много знания придобих по време на тези, нали, обучения, тренировки, да го нарека. Нали. Имах възможност да видя много повече неща и да се запозная с много нови техники и с много хора, нали, в тази сфера. Излизайки от гимназията, всъщност вие имахте възможност директно да започнете работа в реномиран ресторант в Албена след обучение, което изкарахте в Германия, пак благодарение на партньорите от Албена. Още по време на състезанието единият готвач ме покани да работя в техния хотел, нали, в хотел в Албена. Той е главен готвач беше в Paradise Blue, който в момента вече е Maritime. На 16 години бях тогава, още него лято започнах да работя пред тях. Оттам ме изпратиха и на обучение в Германия, понеже станаха партньори с Maritime за обмяна на опит. И те ми дадоха тази възможност. Реално ти завърши гимназия с осигурено работно място. Да. Последните данни на Института за пазарна икономика сочат, че дуалното обучение взема едва 3% от професионалното обучение в областта. Вие няколко пъти досега коментирахте какво ви е дало това дуално обучение, защо според вас е важно и защо то трябва да продължи да се развива и къде са проблемите? Дуалното обучение според мен е много добра възможност за децата. Аз именно за това и избрах тази паралелка. Отново повтарям, нали, с риск за повторение, че възможността да видиш отвъд учебника нещата е много по-важна, за да разбере самото дете, нали, учениците да знаят дали наистина е това, което искат. Нали, дали наистина това нещо им харесва и дали ще успеят, нали, да се справят с него. Много е различно. Просто
Друго е да го усетиш на място, да го видиш, да го изпиташ, просто да го работиш и така се запознаваш реално с абсолютно всички дадености на професията си, с всички задължения, които съответно имаш към професията си и разбираш сам за себе си дали това нещо е твое. А как ще коментирате твърденията на немалко работодатели, че на младите хора не им се работи? И всъщност това е проблема в дуалното обучение. Тук мога много да поспоря и мога да им кажа, че докато не дадат възможност на тези деца по някакъв начин да им покажат, че могат, няма как да очакват те да имат готови реализирани кадри. Всички очакват като завършиш образованието си, като излезеш от училище, ти да имаш 10 годишен стаж зад гърба си. Това нещо няма как да стане. Нещата в училище стоят по различен начин. И докато ни хванат за ръката, да ни дадат малко възможности да ги поощрят по някакъв начин, вземи го, хвани го, научи го, направи го човек, нали. Дай от себе си, за да може после този човек да отвърне се също към тебе. Трябва да им се дава повече възможност и толерантност. Не всеки има търпението за това. Да, и това, което говорихме в предварителния ни разговор, че всъщност много често работодателите очакват учениците да отидат при тях едва ли не с 10 годишен стаж и да могат веднага да разчитат. Да знаят, но все пак да не забравят, че те са все още на 18 години, нали, колкото и да се учите. Ти в училище, нали, придобиваш някакви основни знания. Не на 100%. Да, нашето училище, между другото, е много хубаво. Много неща, нали, имаме много възможности за проекти, нали, по състезания, нали, доста неща придобиваш, но въпреки всичко не на 100%. В крайна сметка човек се учи докато умре. Нали? За разлика от много други млади хора и много хора от вашия бранш, избрахте да останете в България, да не отидете да работите в чужбина. Да. Макар че има много готвачи, шеф-готвачи, тръгнали от тук, които в момента се реализират в чужбина. Всъщност, на къде продължава вашия път? Всъщност, моят път се продължава в България. Не искам да казвам голяма дума, но за момента не искам да излизам от страната си. По принцип, аз съм човек, който му се случват нещата с емоция. Аз съм много емоционална, много съм щастлива, с усмивка работя, искам всичко да е... Двете неща вървят ръка за ръка, а в чужбина това нещо не го намирам и като цяло не искам да се напускам страната. Освен, че се занимавате с готварство, шеф-готвач. Главен готвач съм на заведението, в което работя. Да, занимавате се и с кетеринг. Да. И учите. Да. Какво учите и какво предстои да се случва? Всъщност днес се виждаме след успешно издържан изпит, да? Много се радвам за което наистина. По принцип, много ми е хаотичен живота. Честно казано, едва насмогвам на всичко. Работя, съответно занимавам се с кетеринг, уча, следвам за предучилищна педагогика в Шуменския университет и едновременно и съм на практика в детска градина, като помощник педагог, студент, нали, все още се обучаваме с ментори, нали, и просто нямам време за нищо. Ангажирана съм много. След като завършите бакалавърската степен, какви са идеите ви за напред? Искам, по принцип, да изкарам магистратура в Хранително-вкусовия университет в Пловдив, след което да придобия допълнителни квалификации, да мога да преподавам на по-големи ученици. Много бих искала да се върна в училище, но като учител вече. В гимназията по туризъм. Да. Каква е мечтата ви всъщност като професионална реализация? Какво искате да правите? Имаше един момент, в който тази натовареност в моята професия, в готварството, ми дойде в повече. Именно и заради това се записах да уча в Шуменския университет, нали? Защото никак не е лесно. Не е така, както изглежда отстрани. Ти получаваш готовата чиния, готовата продукция. Какво стои зад нея, никой нищо не знае. Реално всеки си мисли, че е много лесно. Просто въртиш тигана и дотам. Не е така. Стреса, който преживяваш, тази професия изисква
да си отдаден изцяло на нея. Трябва да избираш понякога между личния си живот и професионалния. За нас празници няма, както всички знаете. Докато вие празнувате, ние ви обслужваме. И в един момент ми дойде в повече и си казах, че може би ще го оставя това нещо. Но в следващия разбирам, че просто няма как да го оставя това нещо и то няма да му остави мене, то се е вътре в мене и най-вероятно ръка за ръка ще се вървим с професията ми. Живот и здраве, дълги години напред. Постоянно се развивате, постоянно учите, правите нови неща. Готварството в кухнята също се развива. Тя съвсем не стои на едно място, напротив, постоянно има нови неща. Кое е най-предизвикателното за вас и кое е любимото? По принцип, по-големите ми възможности, по-големия ми интерес е в топла кухня. Много обичам просто да експериментирам. В топла кухня няма точни грамажи. Там имаш експерименти. Хвърляш, слагаш, наслагваш. Просто от нищо правиш нещо. Не като в сладкарството така да имаш точни грамажи и някакви точни сантименталности. И най-ми е предизвикателно да работя в тази точка на кухнята. Любимото нещо, което наскоро сте приготвили? Нямам любими неща. Всичко ми е любимо. Просто го правя с желание, наистина с много така отдаденост към нещата и искам крайния резултат просто да ме кара да се удовлетворя. Има ли хора в семейството, които се занимават с това и как те гледат на вашия избор за образование и за професионална реализация? По принцип, майка ми е в сферата също на туризма, работим заедно, тя работи също при нас. Тук искам да благодаря всъщност и на майка си, на баща си и на цялото си семейство. Супер много ме подкрепят. Аз съм много глезено дете. Като цяло, никога не са ме спирали от нищо, винаги са ми давали възможност, винаги са се грижили за нас. Аз имам по-малък брат. До нас са. Въобще няма никакъв проблем какво решение ще взема. Щом съм го взела, смятат, че значи ще се справя и най-доброто, което мога да направя. Просто ме подкрепят и са до мен. Всъщност това, което при повечето семейства се случва, родителят да вземе детето при себе си, да му помага, при вас е точно обратното. Да, майка ви помага. Мама, да. Супер много ми помага, наистина добре, че е тя. Наистина, тя е може би единственият човек, който така е до мене плътно, няма ден, няма нощ, винаги няма претенции, не ми противоречи, много ми помага. Вървим заедно с нея, ръка за ръка. Подкрепата от семейството ли е най-важното, което ви е дало стимул до този момент да се развивате? Важна е подкрепата на семейството, много е важна обаче и вътрешната нагласа на човека. Аз съм много такава личност, борбена съм. Експериментирам със себе си постоянно, докъде мога да издържа и колко мога да издържа. Не мога да си представя един ден да нямам какво да правя. Просто ако почивам и до обяд съм вкъщи, откачам. Нямам адреналина. Просто тази ангажираност мен ме държат жива. Карат ме да се чувствам добре. Кое е онова в такъв случай, което може да ви откаже от нещо? Има ли такова? Не съм го открила до сега. Може би отношението на хората. Аз съм, както казах по-рано, много емоционална и когато си дал всичко от себе си максимално и някой не оцени труда ти или в нашата сфера има много конкуренция. Значи колкото има хора, които се възхищават и те подкрепят, толкова има и хора, които се опитват да те съсипят и да те мачкат и да те унижават. Има такива моменти. Не би ме накарало да се откажа, но би ме наранило, може би ме разплатило в някакъв момент. Никога не сте крила, че вие сте от ромски произход и всъщност това пречило ли ви е? Имало ли специално отношение, имам предвид негативно, или по-скоро понякога дори ви е помагало? Около мене с хората,
никога не съм крила, че съм от ромски произход. Срещала съм дискриминация около себе си, лично към мен никога не съм, наистина. И в училище, и на работа, и където и да е, нямала съм такива проблеми. Но може би защото съм малко по-различна, нали, от останалите. Просто, да, пак не успорим, нали, образованието и нивото, на което сме и така нататък е различно, но просто и те са хора. И винаги не ми е било приятно, когато са отблъсквани или отритвани. Ставала съм свидетел на много грозни ситуации. Не е правилно според мен. В крайна сметка всички сме хора. Казала сте, че искате да бъдете добър пример за ромските деца, за ромските момичета специално. По принцип има хора и хора. За мен най-важното е това. Искам да съм пример за тях, защото не правят нищо по въпроса. Някак си останали са малко назад във времето и за тях това да се развиваш, да имаш образование, някак си не е важно, защото всъщност пак идва оттам проблема, че никой не им е дал възможност. Нали? Има хора, които нямат финансовата възможност, дори да кажем, да се запишат на университет или на училище и каквото и да е било. Някои дори от много ранна възраст са принудени да започнат да работят като общи работници. Виждала съм деца бъркат цимент за 2 лева. Нали? И оттам идва тази несигурност, неувереност, че никой не им подава ръка и те също остават така назад. Но искам да се променят мисленето наистина. Знам, че една птичка пролет не прави, но бих искала на някой да му въздействам така и да се промени мнението, би било да бъдете вдъхновение, да. Че нещата могат да се случат. Да. Вие казвате, че никога не сте била обект на дискриминация, което е наистина трудно за вярване, защото всички сме в някаква стигма и считаме, че има определение и нещата са до там. Лично аз не съм. Не мога да кажа, че съм била, не съм попадала в такива ситуации. Което може би означава, че до голяма степен всичко това зависи и от вътрешната нагласа, от това какво ти имаш като отношение към другите хора. Да, така е. Фактор си е вътрешната нагласа. Сега аз ако мисля по различен начин и приемам всичко като дискриминация върху себе си, може би ще гледам по различен начин на нещата. Да, винаги ги защитавам, винаги и ги упреквам в моменти, в които, нали, трябва да се упреква. Просто искам да бъда справедлива. Това е цялото ми желание, което искам да постигна и да има справедливост. Да се гледа на тях и на тях като хора. Нали? А добре, когато говорим за перспективата пред вас, каква я виждате? Какво е вашата мечта? Винаги съм повтаряла от малка, че един ден ще стана много голям човек. Колкото и клиширано да звучи, винаги се стремя, нали, да продължавам напред. Наистина много искам да стигна още по-напред. Не знам какво ще ми предостави живота. Не мога да гадая, нали, за напред какво ще се случи, но ако продължавам така, пък да не се отказвам, знаеш. Кулинарните реалита също са опция пред вас. Да, те са много голяма възможност по някакъв начин да се разчуеш, да се развиеш, така колкото да го отричаме. Когато си под прожекторите, нали, различно е. Си някой чува за теб. По принцип, аз миналата година се записах в сезон 7 за кастингите на Hell's Kitchen. Стигнах до определен кръг, не успях да продължа, но няма да се откажа, отново ще опитам. Знаеш, може да му видиш някой ден по телевизора. Може ли да има ресторант с звезда Мишлен тук в Добрич? Или някъде в Добруджа? Може, да. Просто не знам защо хората не оценяват нашия труд, когато им даваме това, което... Когато искаме да им дадем модерното от кухнята, никой не го оценява. Всеки е свикнал на junk food и всеки се затваря очите до там. Ние може да дадем много повече от това, което всеобщо се предлага. Но никой не иска да го оцени, никой не иска да го види, никой не иска да разбере, че това е много по-качествено от това и от здравословна гледна точка, и от естетическа гледна точка.
Ние в Добрич също може да дадем лукса, който го търсим извън Добрич. Добре, в такъв случай да пожелая ресторант със звезда Мишлен. Дай Боже! Добре, пожелавам успех и Благодаря. успешна реализация и дано първият ресторант със звезда Мишлен в Добрич да бъде ваш. Много благодаря. Надявам се.